Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегоречи, хаде баким, пускай кафенцето и дай набързо да видим какво става из добрата стара Германия. А там вършат доста интересни неща. Та партията на канцлер Мерц направи предложение, с което искат да сменят досегашната социална система за подпомагане. Бюргергелд с Grundsicherung. Та то беше предложено, гласувано и прието на първо четене. След нова година ще е второто гласуване, на което също се очаква да бъде прието. И тогава на 100% вече официално ще влезе в сила. Кога? От 1 юни. А това беше най-главното и важното в предизборните обещания на Мерц. Да смени социалната политика в Германия, а именно Бюргергелд. Та още тогава техните ортаци в управлението СПД бяха категорично против това, защото то беше прието и приложено именно по времето на тяхното управление. Сега обаче изглежда, че са свалили гарда и действат заедно с ЦДУ. А сега какво следва? Какви правила? Примерно, до сега, хората, които получаваха социални помощи, имаха право да държат на банковата си сметка до 40 000 евро. Това вече се премахва. Та ако имаш около 8000-10 000 евро, примерно в банковата си сметка, държавата вече ще ти каже: иди, изяж ги, първо се издържай с тези пари, след това ние ще ти отпуснем помощи. По принцип такава беше и старата социална система в Германия. Ако имаш пари, първо ги изхарчваш, след това отиваш за помощи. Другото, примерно си на социални помощи, обаче отказваш работата, която ти предлагат. ЦДУ иска да направи тъй. Ако откажеш работа или не се явиш на термините, да се орязва 30% от помощта за период от 3 месеца. А ако пък отказваш и след това, социалните помощи да се спрат напълно. Може ли да го направят? Да ти кажа, според мен не. Поне към момента. Защото трябва да променят и Конституцията, а това не е толкова лесно. Защото в Конституцията е вписано, че държавата трябва да осигурява на гражданите си екзистентният минимум на живот. То затен това дава социалната помощ, екзистентният минимум. А и не само Конституцията е пречка, но и повечето от депутатите са против пълното спиране на помощите. Това е окей, но другите точки на 100% ще се приемат. Няма да отказваш работа, няма да имаш пари в банковата си сметка и така нататък. Не е същото при работещите. На работещият, който сам е напуснал работа, директно му поставяш 3 месеца шпере, 3 месеца без пари. Иди се оправи. Обаче този, който получава социални помощи, не може да го пипнеш. Такива интересни закони има в Германия. Защото работника всеки го има за някаква шматка, някаква дойна крава. Дай да издоим от работника данъци, застраховки, осигуровки, курци, палци, каквото има там. Да му измучем кръвчицата. Както и да е, това са проблемите на немците, а това беше набързо от мен за променящата се социална система в Германия. Живи, здрави и до нови срещи!